Здравейте, вие сте с Субфактор на 23 февруари 2014 година. Гледах, че нещо закриват Олимпийските игри. Да, закриват Олимпийските игри. Обаче забравя, че ние ги открихме, сега ги закриваме. Ние винаги така. Днес имаме много специален гост в студиото. Да, за първи път госта е по-възрастен от нас, с много повече опит от нас. Добре. Здравей, Стиво. Критерия за специалност е добър. Не, между другото, в предаването предимно гостуват млади диджеи. Това е много добре, да. И сега аз казах ви, че следих 2-3 епизода, така че имам представа за какво става въпрос. Както знаете, вече диджей Стиван е при нас. Привет на всички. Може би още от самото начало хубаво да обявим, ако ни харесате в Facebook страницата Субфактор, може да ни пишете на лични съобщения или просто да шернете въпроси към диджей Стиван в новината. Ще ни бъде много приятно да зададем вашите въпроси. Да, страницата ни е facebook.com/subfactor.radio. Малко го меша пак българския с английски, аз много обичам така. И така, Стиван, не знам дали си забелязва в нашите предавания, второто парче винаги е класика в жанра. Но този път, тъй като искам много да си говоря с теб, т.е. и двамата искам да си говорим с теб, въпросът ми е, ако трябва да избереш парчето с голямото път, 42 на парчетата, да. Кое е то? Ами, много труден въпрос, но може би след много, как да го кажем, колебания и всякакви работи, все пак човек трябва да се отдаде на първичното, т.е. на първичния сигнал и просто ще си послужа с опита от събота вечер, когато пусках в Culture Beat на Robo Loco, на моя приятел DJ Smurf и на Лидия. Последен сет и накрая ни последно парче, едно последно, второ последно, трето последно и накрая последно на последното и пуснах най-старата, най-дълга версия на Plastic Dreams на JD. Нямаше недоволни, съпротивляващи се и така нататък. Така че може би парче от 93-та година, което можеш да пуснеш и днес, си е впечатляващо. Супер, и годината, която спомена, след това ще зачекнем да. За нея. А сега ние ще си пуснем нашата класиката. Жанр, която всъщност аз пак специално в тон с госта съм подбавил, защото това е парче, което ти самия пускаше преди много години, когато аз пък бях един рейвър. Да, рейвър, млад рейвър на 17-18 години. И не си много се впечатлих това парче тогава, защото ми звучеше някакво много индустриално, самия бас беше адски мощен и като цяло караше ни се чувстване много яко. Парчето е на Томас Шумахер и се казва Ритматик. А, добре. Сега ще го чуваме. Thank you.
на Шумахер, ритматик, записан за Шпилзойк, Шал Платен. Шпилцойк. Шпилцойк, да, аз немски, нали знаеш? Да, немски, английски. Немски, английски, български. Но това беше характерен твой звук за 98-та година. Така де, еми, да, от тогава да, да. Се познаваме. Да, един. Разбира се как. Ти сега по някакъв начин доближава ли си това, което правиш с музиката, която пускаш, дали си доближава? Ами, как да кажа, нали, всеки диджей следи всички тенденции в момента и развитието на, на музиката, която го интересува. На времето, нали, 97-98, така като кажеш германско техно и направо си беше почти обидно, нали, защото всички по-такива, които са по-кул, нали, казват, а, German Techno, нали, един вид, едва ли не, не става за нищо, но след цифровата революция, която се случи, нали, след много бързото развитие на технологиите, след като стана възможно практически с един лаптоп да продуцираш музика, пък в момента аз лично мисля, че има едно незавръщане, как да го кажа, съвсем закономерно повишаване на интереса към това, което преди даваше този характерен звук на музиката. Имам предвид една страхотна, как да кажа, сензационна новина, която Билборд списанието обяви тази година, че за първа година има спад в продажбите на цифрови даунлоуди в света. Тоест, не се дигат нагоре, а спадат. Естествено, спада е много малък, но е факт. А и другото, което е, че пък има повишаване на продажбите на винил, на винил в света. Да. И това не означава, че винил е ударил MP3-то, нали? Прочутите надписи Vinyl Kill от MP3 Industry. Не се е случило. Но хората се връщат към този по... как да го кажа, по най-конвенционалния начин, по-топъл, по-човешки звук на винилената плоча. И другия факт, който е факт и не може да бъде подминат, е, че примерно Daft Punk се върнаха към този звук след много години в електрониката, записаха един албум, записан по най-класическия начин, в студия, с микрофони, с живи музиканти, с страхотна обработка на звука. И когато излезе на албума Random Access Memories, четох една статия на един много известен тон режисьор, който каза, след като хората говорят, ей, това как звучи, значи вика, има някаква промяна, защото, нали, преди купуваш си нещо, слушаш го на едни слушалки, които струват примерно $20, нали, MP3-ка, никой не го интересуваше самия саунд на записа и качеството на записа, но това нещо според мен се променя лека по лека. Да, между другото, албума на Daft Punk разби, т.е. земята удари грамите, т.е. 3 грамите взеха, което е голям успех. Весене, знам, че си подготвил цяла седмица, си мислил тези въпроси, които искаш да зададеш на джестива. Предавам ти да се редуваме, да, за да може да разчупиме, да, защото аз имам тук... Значи аз мислях да започна така от началото, защото ми е интересно все пак как си станал диджей изобщо, по, да, ако било ли е преди или след промените. Ами, аз имам официална категория за правото да упражнявам професията диджей от 87-ма година. Тогава трябваше да се ходи на едни категоризации, които се случиха два пъти в годината и съответно се явяваш и взимаш категория, и когато вземеш тази категория, имаш правото да работиш като диджей. И си спомням, че точно в деня на дипломирането ми като студент трябваше да се явя на едно прослушване за работа като диджей в София, и аз сутринта имах дипломна защита, вечерта отидох на другата дипломна защита. Но след това, като завърших, нали, трябваше да работя по специалността. А какво си завършил? Ами, Мейто. Мейто? Технически университет. Значи сме колеги с теб. Машинния факултет на Техническия университет. И трябваше да се работи по специалността. Съответно, аз почнах работа по специалността. Но междувременно работех като диджей.
основно на такива one-off events, както е модерно да се казва. И когато настъпиха промените, в лятото на 90-та година, един приятел в Пловдив отвори едно заведение и му трябваше диджей. Тогава, общо взето, може да се каже, преди имаше дисководещи, на дисководещи. Нали? Но професията диджей, така да се каже, не съществуваше. И аз почнах лятото да работя в неговото заведение. Така, полуна шега, полуна сериозно. И след това, общо взето, не се върнах обратно към инженерната дейност. Разбирам те напълно. Имаше ли момента като в оркестра без име? Слънчев бряг, надеждите за Слънчев бряг, за ГДР евентуално да се пуска тогава? Да. Имаше конкурс преди революцията, да наречем, когато и да е било това на 10 ноември. Имаше конкурс голям в Каваците за диджей, където се явявах след като взех категория и нали, оттам се всъщност общо взето горе-долу действаше системата, както действа. Явява се на конкурс, съответно те забелязват, идват някакви собственици на заведение, собственици, по-скоро управители и нали, искат да те вземат да работиш. Така беше. И не е имало, как да го кажа, не съм мислил да ходя да работя в скандинавските страни или в ГДР, защото просто вихъра на диджейството много бързо ме увъртя и аз от Пловдив дойдох тук в тогава легендарната дискотека Орби Лукс и оттам нататък, където се вика. Добре, аз ще дали сега не е времето. Да, аз точно мисля, че точно сега е идеалният момент, след което ще имаме въпроси от зрители и слушатели. А, добре. Значи, да, Йосиф, имаш ли възможност да пуснем сигнал от този компютър тук? Значи, сега гледаме... Само, че... Айде, де. Фулскрин. Беше обяви го. Да, всъщност това е треска събота вечер, предаване по... БНТ. БНТ, да. Канал 1. Канал 1. Което предполагам, поне от аз тогава съм бил келеш, съм наблюдавал, но предполагам, че един вид това, което ние правим сега, диджей пускат пред публика, т.е. на живо имат хората възможност да ги гледат, това се случва в Черна маца. Точно така. Черната котка. Разгадът, че не е било на живо. Не, това беше едно състезание с кръгове, което БНТ продуцираше и излъчваше. Въпросът е, че в тези първи години имаше огромен интерес към професията на диджея и е съвсем разбираемо, защото хората за първи път виждаха нали, нещо, което се случва пред тях. Нали, всичко ставаше с два грамофона и с един миксър и съответно микрофон, защото трябваше да се говори и по микрофона. Но преди това нали, и хората разбираха какво става, защото когато са два грамофона и един миксър, очевидно тук като няма плоча, значи не свири. Свири този грамофон, след това свири този и се сменят нещата и те виждат, че човека зад пулта прави разни неща и нали, един вид не е само пускач на музика. Така че имаше голям интерес към самата диджейска професия и БНТ продуцира и направи това състезание. Нека го видим. Нека да ви. Националната телевизионна класация за дисководещи треска в събота. С общо решение на всички участници и телевизионния екип посвещаваме този финал на човекът, който направи най-много за престижа на нашата професия, отсъстващия приятел Боби Ай. Нещо повече, от днес нататък преходната награда за телевизионния диджей на годината ще бъде легендарната шапка с личния монограм на Боби. Претенденти за приза по реда на класирането им за финала са победителят от Пловдив, диджей Стивен. От Крайморие, диджей Васко Ди. От София, Ради МС. От Велико Търново, диджей Хепи Файн. От Казанлък, диджей Тони Джи. И от Димитровград, диджей Марти Джи. В същата поредност, тази вечер зад пулта на дискотека Black Cat в София, те ще се опитат да решат в своя полза изключително нескромния въпрос – кой е най-добрия? Всички усилия да им помогне ще положи едно изключително добро намерено и усмихнато жури в състав Данчо Раб Георгиев, Стиви О и МС Камен.
Като истински демократи за финала сме включили в състава на журито и произволно избраните сред публиката Владо и Илияна. В помощ на участниците ще има и някой малък... Shall we do it again? Yeah, yeah! Shall we do it again? Yeah, yeah! I wanna do it again! Yeah, yeah! Come on, let's do it again now! Yeah, yeah! Just keep on dancing! Здравейте, приятели, издавайте на Дивизион, може да ви издавайте на Fairway на Треска Събота. Пред вас е първият рицар на черния винил, Хемингуей, DJ Steven. Началото е повече от зрителя, то е DJ Bobo, keep on dancing! Jump around, start the party. Enjoy yourself in other studio time. Express yourself till you will feel alright all night. Cause it's party time, that's why I'm here. Kicking around, get up, get down. Get into the break, stop, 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 stop. Four and three and two and one. Да, да. Видяхме много интересно. Каза, че режисурата БНТ. Да, и в крайна сметка телевизия и програмата на диджеите беше по 6 минути, но нали, трябваше да има някаква визия, която да е интересна за хората. И съответно всеки от участниците имаше някаква шапка, която се снимаше, но имаше, как да ти кажа, голяма свобода в идеята, т.е. горе-долу казваш, искам това да направим и те го снимат. Говорих ми за денс, смисъл, защото видях, че ти тук пускаш денс музика от 90-те, популярния и така начин Юр Денс, към който аз бях много зарибен като хлапе. Тогава съм бил хлапе все пак. Как направи прехода, смисъл, това повлиява ли е тази музика по някакъв начин или значи, нещо? Първо беше много трудно да си намираме музика, защото всичко се поръчваше от чужбина. Някой имаше, примерно, приятел, някой е стюардеса или пилот, те пътуват до някъде, ти им даваш едни списъци, нали, те се връщат, примерно, ти им даваш 20-30 заглавия, те ти носят 2-3 и защо беше с повечето голяма трудност. И имахме един приятел от Германия, на който поръчахме много плочи. И той съответно купуваше плочите от един магазин в Висбаден, който продължава да съществува. И непрекъснато се базикаше с начин. Вика, каква е тая музика, дето поръчвате? Дайте, вика, нещо да ви донеса. И ни му казахме, добре. И собственика на магазина слагаше по 5-10 плочи от него. И нали, почнаха да идват едни такива парчета, дето на нас ни бяха по-различни и по-странни, защото тогава първите нали, парчета в така да го наречем клубния стил бяха Химобайл, Густаме, след това естествено Продиджи, нали, това е ясно, но нали, той започна да изпраща едни парчета, които бяха по-други, по-различни, по-дълги, по-монотонни. Освен това, примерно, един път идва в същата тази дискотека Орбиокс, идва един италианец и вика, много яко тук, много ми харесва. Аз вика, другия път ще донеса малко плочи. И аз, понеже тали, много хора са идвали, викам, да бе, да. Но той идва след две седмици и носи една пачка с плочи. Вътре беше, примерно, тогава ми не помня коя година е било, това ми донесе Don't Laugh на Josh Wink. И си спомням, когато го слушах у нас, за първи път викам, какво е това, 10 минути, само един се смее и отдолу върви един синтезатор. И лека по лека, след 3 часа, почнахме да пускаме такава музика. Докато се стигна до един момент, когато ни изгониха от всички дискотеки, защото казаха, че тая музика не става за танцуване. И в крайна сметка... трябваше да намерим някакво място, където да я пускаме. И лека по лека, сега
дето се казва, толкова много не мога да възстановя фактите, но лека по лека по различни пътища. Ясен Петров се прибра от студентството си в Гърция, съответно в Гърция, нали, зарибен, донесени музики, които ни тук казахме какви са тези чудеса, и се почна, нали, лека по лека, докато в крайна сметка изнесахме това нещо навън, за да може да има място, къде да пускаме тая музика. И си спомням, примерно, от първите партита на Метрополис беше изключително... Новите технологии. Сега ще кажем за новите технологии. Да. Но беше изключително много важно какво ще пуснеш. Защото, нали, дет се казва, не можеш да предадеш истинската музика. И спомням, имахме Robert Miles Children. О, да. И съответно в зала Христо Ботев беше партито, и сега да пуснем ли Robert Miles или да не го пуснем? Да го пуснем ли или да не го пуснем? Слагаме почта, махаме, слагаме, махаме, защото дали става или не става. Нали? Все пак беше по MTV. Такова едно, което... Тогава, нали, MTV все още не беше пак този, не използваме епитетика, който е в момента. Нали, все пак. Ами те и музиката беше различна. Да, в смисъл, да, пускаха качество на музика там. Тоест, обстоятелствата са ви накарали да направите един вид Метрополис. Да, така е, в крайна сметка. Това беше, между другото, един от въпросите на наш слушател. Стефан. Да. Ако искаш, прочети на Явор Христов, който пита следното. Здравейте, аз бих искал да попитам инженер Кърчанов следното. До каква степен помагат и съответно до каква степен вредят новите технологии на електронната музика според него? И дали малката ни такава сцена в България е в подем, или е просто сме се прели да се засилим, както се казва тук? Тук за новите технологии може да говорим много, но всеки трябва да намери собствения си път, защото в крайна сметка, независимо, технологията се развива, не може да я загърбиш. Дет се казва, в момента, ако искаш, може да пускаш и с телефона си музика. И в крайна сметка основното водещо нещо остава музикалната селекция и музиката, която избираш. За съжаление, това, което мога да кажа, е, че новите технологии, как да го кажа най-просто, разглезват диджея, защото, примерно, като пускаш с някой софтуер, ти виждаш цялото парче. А когато от гледна точка на, примерно, ако се върнеш от диджитал към винил, когато пускаш спочин, направо все едно си сляп, защото, нали, виждаш парчето колко е дълго, горе-долу къде какво се случва, от опит мога да разбереш, и когато винила е черен, но когато примерно е бял, много-много не можеш да видиш нищо. И мисълта ми е, че за да може да има качество, трябва много-много-много да се слуша музика. И в крайна сметка човек да... Това е най-трудното. Човек да изработи собствен критерий и смело да може да взима решение кое става и кое не става. Защото когато започваш, особено като млад диджей, естествено влиянията са от всякъде. Този лейбъл, онзи лейбъл, този диджей, он е диджей, топ 10 на тоя, топ 10 на оня. И в един момент ти си като... Не знаеш къде се намираш. Но, нали, ако ти вземеш, примерно, топ 10 на който и да е, на Карл Кокс, и пуснеш същите 10 парчета, това автоматично не те прави Карл Кокс. Ако вземеш всички парчета от лейбъла на който и да е, примерно на Минус, нали, на Рич Хотин лейбъла, всички парчета имаш и свириш само тези парчета. Може би след 20-та минута ще те свалят от пулта. Защото не е в това. Истината е в слушането на много музика, всякаква музика, и натрупването на голям, как да го кажа, опит музикален, за да можеш след това да кажеш това да, това не. За мен. И тогава вече диджея, който застава зад пулта, определено има стил и се отличава от останалите. Т.е. не се влияе от класации, не се влияе от моди, просто той може да взима решението кое става за него и кое не става. Това е.
Надявам се, Явор, това да ти е стигнал като отговор. Чудо се, да. Music or talking? Talking. Talking, добре, давай, talking. Ами, смисъл, тук ти каза за цифровите приспособления за пускане, нека ги наречеме лаптопи. Значи ти какво е твоето мнение, смисъл, защото ние тук сме се обявявали не веднъж, че сме против DJ с лаптопи без нищо друго до него. Значи имаше политика на някои клубове в света, но лаптоп DJs. Аз бих казал, че деца казва от технологична гледна точка всеки да пуска с каквото му е най-удобно. Но въпросът е, че това, което казах преди малко, музиката трябва да е водеща. Да, но фактически така, дори човека да няма музикален слух, не може да изравнява BPM-ите, той пак ще е диджей. Това не е един вид разширяване на филтъра, цетката. Пак зависи много, защото спомням си преди няколко години имаше голямо брожение в интернет, защото някой видял Ричи Хотин, че като пускал четирите му дека в трактор били на синк. Нали, Ричи Хотин може да смесва с 1 грамофон, с 2 грамофона, с 3 грамофона, с ритъм машина и 3 грамофона, може да прави каквото си иска. Това, че неговите декове са били в синк, му дава свободата да прави неща, които никой друг не може да прави. Примерно Джош Уинк наскоро идва в България и се видяхме на другия ден и си говорихме и стана дума за технология и така нататък, и стана дума точно за Ричи, и той казва: да, верно е, но някой път отивам, когато сме били заедно, отивам при него и казвам: ей, Ричи, кое е това парче? И той казва: кое те интересува, кик драма, баса или перкусията отгоре? Защото в момента той прави едно парче от 3-4 други. Да. И това е диджей, който за него не може да прилагаш тези критерии. Но, нали, за... Примерно отидеш в някаква дискотека и виждаш един диджей на пулта, който има един компютър и който очевидно прави така и така, така и така, така и така. В крайна сметка, неминуемо, как да го кажа, публиката ще вземе решението и, както се казва, той ще отпадне от играта. Няма начин да не се случи. Няма го шоуто, деца ви. В дългосрочен план качеството побеждава. Това е истината. Дано да е така. Айде музика да пуснем. Ами да пуснем, само че трябва да видя, че вече забравих. Да, Green Velvet and the Japanese Pop Stars. Oh yes. Mother of Time. Koyo Remix. Koyo Remix. Да, имах чувство, че това парче ще ти хареса. Аз го пускам. А, не знаех между другото в интерес на истината. Mother of Time. Anytime.
just a matter of time. In summertime, you'll be mine. All mine. It's just a matter of time. In summertime, you'll be mine. All mine. It's just a matter of time. In the summertime, you'll be mine. All mine. It's just a matter of time. In the summertime, you'll be mine. All mine. It's just a matter of time. In the summertime, you'll be mine. All mine. It's just a matter of time. In the summertime, you'll be mine. All mine. It's just a matter of time. In summertime, you'll be mine. All mine. It's just a matter of time. In summertime. Говорихме си за как се прави музика и така нататък. Малко думи за Clockworks, да ни кажеш. Я, бре. А, така. Еми, това е едно студио, което е, как да го кажем, непрекъснат проект. То не спира и в момента навлиза в една територия, в която така скачаме с голяма сила. С няколко човека работим там и в момента трябва да дам кредит на Страхил, на Кинг за това, защото в момента сме в процес на сглобяването на едни нови модулни синтезатори, с които да правим разни неща. Идеята е накрая всичко да завърши с два лейбъла и без, как да го кажа, без никаква никакъв комерциален подтик да издаваме музика, която ни харесва, но която е в една друга звукова плоскост, различно от това, което в момента властва навсякъде. Български артисти, предполагам. Да, да, да. Искам да направим една отворено отворена, как да нарече, отворена платформа за всякакви хора, които имат желание, имат и виждането, но просто нямат възможността техническа и финансова да попаднат в един свят, в който като влезат вътре, да се казва да не могат да излезат. Ти ми изпревари въпроса, аз точно ще те питам, бихте ли подпомагали млади продуценти? Ами, това правим в момента. Имаме това, което правим с Метрополис и с Робо Око, което е проект на Смърфа и на Лидия. И има една голяма група от млади диджеи, които много трудно... Аз имах пред продуценти, не? Аз мисля, такива, които правят музика. Да, това е от страна на диджеите и това, което е Clockwork, е другата платформа. Там работим с... Чакай да видя.
до сега с 4 човека. Всеки от тях по един и друг начин е стигнал до нас. Всеки от тях е много навътре в... да не звучи префорционено, но е много навътре в саунд дизайна. Нали? И в крайна сметка искаме да завършим цялото нещо с възможност за всеки, който има желание и който споделя нашите концепции, нали, и мисли за продуцирането, да заповяда и да направи каквото иска да направи. Да, защото през нашото предаване изключително, не изключително, но доста продуценти са минали. И в смисъл ще... Така. Да, самите ние имаме открития на хора, които не сме ги знали, че съществуват, а също правят много яки неща. Да. Въпросът е, че когато на човек не му стига, примерно, да прави музика на компютъра си, нали, той почва да търси други начини и тогава, така да се каже, искаме ние да направим Clockwork, където той може да дойде, нали, и съответно влиза вътре, прекарва 10, 15, 20 часа, 2, 3, 5 дни и накрая излиза с нещо, което не може да постигне в, дето се казва, в спалнята си или в всекидневната си на неговия компютър. Да, но... А защо Кубрик? Нещо? Или просто... Ами просто... Това е един от най-любимите ми филми. И... просто това е причината. И освен това Clockwork някакси подхожда много за... Аз става дума за... Протокол с часовников механизъм, да, знам на английски. Да, Clockwork Orange. Да. После обаче видяхме, че на... Как се казва? На Ben Clocklabor е Clockworks. И сега студиото е Clockwork. Значи лейбъл ще е друго име. Clockwork, но нали, лейбъла, който беше така замислен, ще има друго име, но това е малко по-нататък. Да, това е много яко, че ще има лейбъл. На Метрополис и на Стивън, как ще се води тоя лейбъл? Ми, те, както казах, са няколко, така че всичко, както се казва, поредът си. Не искам да говорим много преди да има резултат. Разбира се, да, като го направите, сте винаги си добре, ще тук да представите и така нататък. Но въпросът е, че територията е необятна. Имаш ли въпрос? Имам, да. Добре. В смисъл, и също пак в това, по тази тема, в България, така в смисъл, диджеите са много разпокъсани, в смисъл, и организации, всеки си прави каквото си иска, когато си иска, на една дата се получава някакво събитие. Няма ли някаква идея да се направи нещо като лига или асоциация на диджеите и на промоутерите, които да се съвместно да работят така, че да се развият по-добре неща? Ами, значи, въпросът е, че, как да го кажа, по принцип има контакт между всички промоутери и, нали, те се познават много добре, ние сме малка държава. Въпросът е, че понякога всеки крие неговото си и в крайна сметка се получава така, че това не е в, напротив, е във вреда. Но пък от друга страна мисля, че сцената, колкото и да е малка, се разви, разклони много и е хубаво да има избор. Нали? Да. Както е във всяка нормална държава и да може всеки да каже, окей, аз ще отида тук, тук или тук, на този, който изобщо се замисля къде да отиде, защото обикновено, нали, има една вълна и на където е вълната на там. А пък в момента, така да се каже, съществуващите клубове събират публика по съвсем други критерии. Нали, някъде, салфетки, може би последния, черешката на тортата, нали, с много малък процент е това музиката в клуба каква е и кой диджей свири и така нататък, но в крайна сметка каквото е такова. Имаш ли в телефона си номера на Сен Вет или на Джош Уинг, на някой от тях? И на двамата го имам. А пишете ли си така по празници? Пишем си, в интерес на истината. Особено така, като изпадна в някакво състояние в по-напреднала част на нощта, им пращам разни SMS-и. Джош Уинг ми отговаря. Миналата година Свен ми прати снимка с сина му в Тайланд. Нали? Mm-hmm. И заобщо
комуникираме. Но в същото време аз винаги се стремя да запазя как да го кажа, собственото пространство на човека, защото нали, окей, първо не съм тинейджър, нали, да, как си, какво правиш, днес кафе ли пи или чай, кога ще издадеш новия сингъл, прати ми, еди, какво си, нали, и трябва да оставиш човек да, може би това е една от тайните съставки на Метрополис, че ние винаги имаме малко personal touch, т.е. малко по-лично подхождаме към нашите артисти и обикновено винаги завършваме така, че сме приятели с тях. Примерно ще разкажа една смешна случка с Сатоши Томи, с който сме много близки. И аз естествено един път някъде пътувахме много дълго време заедно с колата и аз го питам, нали, се чудихме и викам, добре, кажи ми най-идиотският ти гиг в живота. Той вика в Лас Вегас. Пристигам на летището, дойде една лимузина и мазе. Заведох ме в хотела, след това вечерта дойде същата лимузина с шофьора и пак мазе. Закараха ме до клуба. Там не се появи нито промоутър, нито резидент диджей, нито букър, никой. Свирих, нали? Пак същия човек дойде, взема с лимузината, закара ме до хотела, спах. На другия ден същия човек ме закара до летището и си заминах. Не видях, вика, никой. Нито вика кой е диджея, нито кой е промоутера, кой е собственика на клуба. И ние правим обратното, но винаги оставяме личното пространство на артиста. Това Сладата ли го вози тогава? Не, Сладата вози Хади Фентън. Той, като му написах, че съм ме продал, той каза, ей, продаде танка. Съходили сме с него, сме пътували много с Сладата и с други артисти също, с Space DJs и са яки партията. Да, има спомени много. Да, е въпрос, защото аз също ви. Ами, смисъл, каква е твоята визия за бъдещото развитие на техносцената, на електронна сцена в България и в София, най-вече от тук? Ами... Как да го кажа? В смисъл, какво трябва да се направи според тебе, за да има някакво развитие, защото като че ли последните години малко има... Нали, да, по... според мен трябва всички, които сме в тази сцена и които, така да се каже, мислим за нея и милеем, да върнем обратно интереса първо към майсторството на диджея. Тоест, аз как го разбирам, да вдигнем стандарта на пускане. Не може на едно парти, което се счита сериозно, диджея наистина да дойде с един лаптоп и нищо друго и примерно да пуска от клавиатурата на лаптоп. Това е несериозно. В смисъл, това е отношение, което показва пренебрежение към публиката. Защото, извинявай, в крайна сметка, дето се казва, всеки може да дойде с лаптопа и да пуска. О, може би няма да мога да смесва така, но може би ще смесва и по-добре. Така че, примерно, влизат хората в един клуб да видят един стабилен сетап. Окей, било то CD плеери, било грамофони, било каквото било, но да видят... Дъхва респект, така да. Да, нещо, хардова, което... Големи, да, да, сериозно. Отделно, другото, което е, вече го казах, но наистина всички диджеи трябва много повече да слушат музика, включително и аз. Ние сме завъртяни в едно непрекъснато ежедневие и какво ли не. И в крайна сметка музиката би оставаш по-назаден план. Теглиш парчета, какво се случва, нали, освен това лакомията на диджея за парчета, нали, да изтегли всичката музика на света. Да. И да я има. И да знае. И да я има. Нали? Пък дали ще знае, отделен въпрос. Важното, че я имаш. Я и това да я. И та, дай, дай, дай. Въпросът е после да намериш начини. Въпрос на организация. Да изслушаш, да харесаш какво ти харесва и след това да познаеш това, което пускаш. Това е. А младите, в смисъл, защото не се пак за да прогресират, те не трябва да се зарибят, нали, под подрастващи тинейджери, както ние бяхме на времето. Смисъл, сега гледам, че не са чак толкова заинтересовани за времето тинейджери. Ами то живота е такъв. Смисъл, се слушат хората... някакви крайни бузи, като Джастин Бивър. Май въпрос е, че да трябва непрекъснато да се, как да го кажа, да се съобразяваме с техническия прогрес и с всичко. То това е регрес по-скоро. Не, въпрос е, че
В момента, ако нещо ти е на, както се казва, на три клика на мишката, си свършен. И са, ако влизаш в интернет и предлагаш нещо на някой, което трябва три пъти да отиде на три места и тогава да стигне до него. Нали? Да. Принципът е един клик, one click away, както времето, казах. Времето, което може да ангажираш публиката. А освен това, в момента няма какво да се лъжим. Нали? Младите хора слушат музика в YouTube. Но то и в YouTube има много яка музика. Яка музика има, но въпросът е, че ти си редактор на музиката, която слушаш. Тоест, като пуснеш едно парче 8 минути, прави чао, това не е слушане. Аз го виждам, когато работя примерно на партито на Карл Кокс на морето, аз пусках преди него. Просто публиката не може да издържи естествения нормален аранжимент на едно парче, което е 6 минути. Защото нещата се развиват в живота много по-динамично. Това дали е само в България? Не, четох някакви статии, съм си говорил с международни диджеи, че навсякъде по света е така. Фактически, горе-долу на всеки 2 минути трябва да правиш някакви работи, за да може, нали, да, примерно, да махаш баса, да дигаш напрежението, сваляш някакъв ревърб, за да може хората и те, нали, и след това като влезе парчето, 2 минути и пак. Свен Вет, това не, той, той там е друг начин. Играта. Там е друга играта. Както Джошу им каза, да, идва Свен, пуска от началото до края всяка път, правил нея работи така и вика всички са на черещи. Споменахте и двамата герои, които аз сега искам да попитам и за двамата, ти като прях свидетел. Дали си спомнеш Свен Вет 2000-та година в хотел Един Немен бар? Малко да разправиш историята. А в Пловдив? Да. Да, историята има своеобразно продължение. Въпросът беше, че като свърши партито в Пловдив, което завърши като рок-концерт, и той само казваше: Стивен, още едно. Вика, добре, още едно. А ние преди това получихме албума Контакт, защото това беше част от турнето за албума Контакт, и го слушаме в първия наш офис тогава. И вика, добре, то ще дойде тук, те парчета, как ще ги пуска? Той пусна всички парчета от албума и всички бяха, както се казва, на седното небе. И накрая той още едно, още едно, още едно. Аз казвам, пускай колкото искаш, те накрая ще дръпнат шалтера и ще спрът. Нали? Свърши партито, заведаха го в хотела, нали, съответно по нея години, върна са лимузината нас да вземе да отидем в хотела. Отидем в хотела и целият хотел беше мирно. Казва, той отвори нощния бар отново. Върнал персонала. Автор парти, той танцува почти цялата нощ, неговия албум се слуша до един и нещо. След това моята тежка задача беше да намеря всички. Нали? Alter Ego тогава бяха в турнето. Те отиши някъде на разходка в Пловдив по тепетата. Нямаше мобилни телефони много. Най-накрая ги събрах да пътуваме за София обратно. И след това историята продължи с едни наши приятели от Германия, които се, защото той на другия ден свирише на Time Warp. И аз спомня, че в колата му казвам, добре, как ще свириш до вечера на Time Warp? Май, какво, следовед съм у нас. Аз пускам чак от 4 на Time Warp. Имам време да си почина. Ще отида, ще пускам. Но, нали, скацането на летището в Time Warp продължава автора, нали, докато дойде време за Time Warp, за неговия сет на Time Warp. И оттам вече влиза в Time Warp положение, както се казва. Предпоследните думи. Какво мисли Джош Уинг за поп-фолк? Това е истинска случка, която се превърна в така общо наложен виц. Това беше на Слънчев бряг. Ние бяхме, когато Джош Уинг свири на Слънчев бряг, бяхме наели едни нагоре към вас едни така комплекс от, с апартаментчета и, нали, там се бяхме разквартировали и Джош Уинг тогава седя в България 3 или 4 дни и от тук направо замина за Гърция. Беше дошъл даже с приятелката си, от която има син в момента. И една вечер ни ходихме на плажа, връщаме се, както и да, и вечерта излизаме да ходим в Несевър да ядем риба. И той излиза, буквално думите му бяха тези: абе, вика, има една телевизия, вика, по която порно звезди пеят. Какво е това, можеш ли да ми обясниш?
И аз му казах, честно ти кажа, много дълго време ще ми отнеме. Той е добре, утре на плажа, обаче искам да ми обясниш, че той е много добър слушател. И нали, внимателно слуша. И на другия ден имахме 2 часа, как да го кажа, разговор, лекция, какво е това явление и как се случва и защо се случва. Има един сайт urbandictionary.com, там много яко обяснено с 2 изречения. Така малко по-комично. Добре, и последното нещо, DJ Steven да каже нещо за слушателите и въобще послание, твоето послание. Посланието е слушайте музика. Слушайте музика много. Ако можете, имате възможност, слушайте на качествена техника, а не на една MP3-ка, дето струва 20 лева плеера, а пък MP3-ката самата е открадната, кой знае откъде, дебрите на международните пиратски кръгове. Слушайте музика на качествени носители, има какво да чуете наистина. Това беше всичко от нашото интервю с DJ Steven, надявам се да ви е харесало. Ние изключително много благодарим. Сега това, което предстои, е качествена музика на качествени носители по нашото дигитално радио, което също е много качествено. Да. И ще се излучва в MP3 формат. И... да, и така. Нещо имаш да кажеш? Ами не, просто мога да пожелая приятно слушане на сета, който ще ви представи DJ Steven, който ще започне след едно парче време, даже по-малко. Да, да. Ами до следващия път. До следващия път, да.
sale al lume che yani su Yeah.
Party ist so schön. Was wollen wir auch zu Haus? Zu Haus halten wir es nicht aus. Die Welt ist uns zu klein. Und wir sind nicht allein. Until they kill a million brain cells. Something about those little
Something about those little pills, unreal, the thrills they yield until.
Hey.